истински служим, както Господ иска, верни ли сме ни пред Христа. Истински ли служим, както Господ иска, верни ли сме ни пред Христа. Съдище ни очаква, страх от Бога няма, че ще се изправим пред Христа. Съдище ни очаква, страх от Бога няма, че ще се изправим пред живия Бог. Всеки вярваш ти, не вярваш, ще застанеме пред живият Бог. И тогава всеки вярваш ти, не вярваш, ще застанеме пред живият Бог. Съдище ни очаква, страх от Бога няма, че ще се изправим пред Христа. Съдище ни очаква, страх от Бога няма, че ще се изправим пред живия Бог. Съдище ни очаква, страх от Бога няма, ще се изправим пред Христа.